След години в ефира и в дома на всеки един от нас, тя тръгна по нов и свой път. Живота си днес дели между Маями, Марабея и София. Но липсва ли и България и как върви живота ти там? Нана Гладовиша, гост на предаването. Здравей, много се радвам, че си тук. Здравей, Марина, и на мен ми е много драго за първи път в твоето студио. За първи път, как си? Честит тук обратно. Празник на всички, само да кажа. Днес е много хубав ден. Ами, добре съм. Да, малко бързах. В интерес на истина. Радвам, че си тук, изглеждаш чудесно, тъй като му попита, пък нямахме време да си развъним тези реплики. Какво е отново да се върнеш тук след тези колко 6 месеца, които изкара в Щатите? Ами аз за последната година доста пътувах, тъй като се налагаше все пак човек, когато се премества, не може просто да фръкне от една точка в друга точка. Има много дори битовизми, които трябва да се оправят. Така че последната една година доста време прекарах и там. Но да, последните 6 месеца бях там. И как е? Там ли е твоето място, след като тук толкова трудно, като че ли се разделихме с теб всички ние, които те гледахме и бяхме свикнали да си част от нашия дом събота и неделя? Ако трябва да бъда честна, и за мен не беше лесно. Даже с Жоро доста дълго време така преживявахме тази раздяла и идеята е, че изобщо може би такава раздяла предстои. Така че и за мен не е било лесно. За хората, които ни гледат, едва ли е известно, но наистина има нещо в телевизията и хората, които са се докоснали по един приятен начин до нея, трудно се разделят с медията, особено с телевизионния екран. Но аз съм била винаги от хората, които са вярвали и изповядвали философията, че човек трябва да знае кога да се тръгне. Нали, трябва да преценява кога. Може би е време да предприеме нещо различно за самия себе си и да даде шанс на други хора, да дори на някаква различност в ефира и свежест. А иначе, аз се забравих въпроса, но се чувствам добре. Питам те как подреди живота си там, защото аз знам за тази носталгия, за тази липса, за която ти говориш, но допускам много хора, които не са стъпвали в телевизии, които не са стъпвали в Щатите, си казват: о, Маями, там е толкова невероятно, това мечта за всички нас, тя там сигурно е толкова хубаво, че още не се изсеща за България, така ли? По принцип, Маями е много хубаво. Няма да лъжа никого. Много е хубаво. Пожелавам на всеки да отиде на разходка. И ако отиде, може да ми се обади. Добре дошъл за всичко, което пожелае. Така че, да, аз не се оплаквам. Опитвам се да подредя някак си живота си, макар че тази подредба винаги ми е бягала. Но наистина не се оплаквам. Там ми харесва. Ние през последните 10 години много сме ходили там. Така че специално тази дестинация, защото ти споменаваш и Марбея, ми е много близка и много позната. Имаме, дали, да кажа, и някакви приятели. Просто така всичко го чувствам много близко. Когато отидохме там, аз не съм отишла на чуждо място. Но в крайна сметка, където и да е човек, винаги е важно да е здрав и да е щастлив. Защото и на най-прекрасното място да си, ако си нещастен, първо е безмислено да си там. И второто, което е, няма как да се чувстваш добре. Аз преживях така в последните 6 месеца и трагедия в семейството ни. Така че мога да кажа, че този ми престой не беше от най-добрите. Въпреки на красотата на Маями, на времето, на всичко, което този град космополитен може да предложи, нали, да стоиш в градината си и да си кажеш: аз съм в рая, всъщност се чувствам много нещастен, но то няма общо с Маями. Нали, когато човек загуби близък човек, той говорим ще се чувства... Говорим за Мартина, за сестра ти, нали? За сестра ми, да, която почина в края на миналата година. Та мисълта ми е, че където и да е човек, той ще се чувства нещастен, дори да е тук. Но при мен носталгията не е чак толкова. Аз знам, че ти живява в Германия, мисля, така, доста дълго време. Така че ти може би дори можеш да кажеш повече от мен. Но даже с Жоро спряхме етапи и той ми изпращаше нещо, че съм била емигрирала. И аз казвам: не, аз не съм емигрирала, аз само мигрирам. Това, между другото, е страхотно. Човек да може да се връща и да пътува и да е където аз иска да бъде. Само мигрирам. Като ми писне от едното място, се връщам, но да. На Джейсън по-добре ли му е там? Това е твой син. Знаем, че той е голяма надежда в тениса. Видяхме даже на негова снимка с Григор Димитров. Как върви неговия тенис? Сега, само да кажа, аз не обичам, нали, тези надежди. Понякога се появяват такива заглавия. Затова аз го казвам. Да, детето си да играе. Аз се радвам, че той се занимава с нещо подобно. В семейството ми доста хора са се занимавали с тенис. За мен е удоволствието дори да наследи тази черта от моят род. Тренира, но за него също не е лесно, защото за един тинейджър
ти имаш деца. Да, още не са там, но знам, че там става трудно, когато влязат тази възраст. И като цяло те имат нужда от някаква стабилност, сигурност и комфорт, който три дестинации понякога трудно им дават. Да. Сега не знаеш, нали, той е приятел, тък му си тръгнал от едното място, не можеш да му се обадиш. После отиваш пък на друго място, където те първа трябва да създаваш приятелство. Така че има етап на наместване. Какво е нещото от България, което най-много ти липсва там? И какво е нещото от щатите, което пък най-много ти липсва, когато се върнеш тук? Ами със сигурност тук ми липсват контактите, приятелствата, хората. Това, че като изляза, аз живея в центъра, като изляза, примерно, за хляб и се прибирам след 3 часа, защото съм си говорила с сигурно, бавно ще си тръгнеш от студиото, като знам колко хората чакаха тук. А там е различно. Там, нали, си с автомобил, разстоянията са по-големи. Разбира се, винаги ще ни липсва на нас, българите, така, типичното българско. И то не говоря толкова като фонова среда. Имам предвид музика или някои други неща, защото тук е малко... Аз мисля, че там ги има. Всъщност от приятели в Штатите знам, сега, че стига да искаш. Ако трябва да си направим етап, аз винаги съм била човек, който говори директно. Нали, заминах, защото очаквах и сестра ми и семейството ми да дойдат за Коледа там. Аз тръгнах с няколко пакета си, кашкавал и 3 буркана кисело зеле, така че, моля ви се, нали, вече се подразбира какво може би ще ми е липсвало. Оттам ми липсва времето, прекрасното море. Имат невероятно море просто. Аз обожавам морета, които са тези тюркуазени цветове. И все пак харесвам, как да кажа, менталитетите са различни. Липсваше ми европейския менталитет. Аз отидох в Съединените щати, за да разбера, че съм европейка. И че не мога да избягам от европейското в себе си като начин на мислене и много други неща. Но пък там има в специално Майами много голяма общност от латиноси и те придават едно голямо очарование. Други въпрос е, че една, която щеш да ми озеленява градината, трябваше да дойде един ден и вместо в деня, в който ми беше казала, че дойде, дойде на другия ден. Това ми е съвсем по-български ми звучи мене, ако питам. Ми не, че кажа, тук май са по-точни. Там час-два закъснение, за нищо го няма. Та затова и така си пътува към студиото ви. Спокойно. Добре си дойде. Много не знам дали е все още така, но когато аз бях в Майами, си спомням, че небето, такова небе, каквото съм видяла там, аз съм видяла никъде по света. Толкова розово-оранжево, невероятно красиво. Залезите са прекрасни, изгребите и залезите са невероятни. Иначе, да, природа човек може да види навсякъде. Аз съм отворен човек и искам да остана такъв. И затова не обичам изхвърляния, нали, колко била красива България или колко било красиво някъде другаде. Навсякъде има красиви неща и човек трябва да има очи да ги види, да ги открие. И дай Боже да е здрав и да се чувства добре в кожата си, за да може да им се радва. Знам, че и ти разказа, че премина през този труден за теб период, но рождение ти ден беше скоро. Него поне успяли да го отпразнуваш щастлива. Как го отпразнува? Сега, не знам 50 години как се празнуват. Никой няма да ти повярва, че си на 50, аз също не ти вярвам, нищо, че си седнала тук срещу мен. Но кажи как го отпразнува. Ами, отпразнувал го със семейство, част от семейството ми, защото имахме гости. Моя първа братовчетка със съпруга си, племенника ми дойде от Бостън със съпругата си, която е американка. Изобщо беше така много приятно. И бих казала, че добре го отпразнувах. Аз не обичам големите празненства. Когато бях по-млада, си взех своето. Много, много бях шумна. И сега не съм тиха, но тогава бях голям пожар. Сега, особено за рождените си дни, обичам да ги празнувам в много тесен кръг. И даже бих казала, че на рождените си дни се чувствам много неадекватно. Не знам при другите така ли, но на рождените си дни... Леле, добре, че се видях в камерата ви. Извинете ме. Ох, ма защо не ми казвате? Аз трябва малко да се погледна в огледалото. Чудесно изглеждаш. Не дей. Но аз се чувствам неудобно и страшно тъпо на рождените си дни. Не обичам да ме поздравяват, не обичам да ми подаряват неща. Аз съм такъв модел. Но ние разбрахме, че имаш рожден ден, така че приеми и нашите поздравления. Някаква равносметка прави ли си човек, когато навърши такава годишнина или не? Не, аз не мога да кажа. Аз на 40-та си годишнина бях много щастлива, защото бях се измъкнала от, нали, така фигуративно казано, лапите на смъртта, защото бях в много голяма... не бих казала дупка, но ситуация преди това, на първата ми диагноза. Така че това, че доживях 40-та си годишна, ме направи много щастлива. Сега, имайки предвид обстоятелствата, които се случиха в семейството ни, въпреки че съм много нещастна, че загубих сестра ми, това беше единствения ми от оригиналното ми биологично семейство. Човек останал
аз съм доволна. Човек трябва да бъде смирен, е много такава клиширана дума и в днешния ден не знам как би прозвучала, но аз съм благодарна, че мога да остарявам. И то не е в смисъл на остаряването, като остаряване, като този в негативен смисъл аспект на думата, но съм щастлива, че живота ми може да продължава. Аз обичам живота и ако мога да продължа да му се радвам, това е някакъв вид благословия. Аз сега искам да те насоча към едно място, което знам, че много дълги години те е правило щастливо. Допускам, че и продължава да те прави такова. Това е твоето предаване Съдебен спорт. И вчера гледахме те. Предаване номер 1000 направо звучи невероятно. Искам един малък поздрав да ти пусна и след това ще си говорим и за него. Добре. Къде, ако не е от залата на Съдебен спорт, да се включа? Здравей, прекрасна Нана! Последния път, когато се видяхме, беше именно тук за епизод 1000. И тогава, между другото, забравих да ти кажа, че според мен въздухът и времето в Америка ти се отразяват изключително добре. Изглеждаш невероятно, страхотен тен. Така че, ако питаш мен, няма абсолютно никаква нужда да се връщаш в България. Все пак, Америка е голяма държава, държава на неограничените възможности. Сигурна съм, че ще намериш нещо, което да правиш така с сърце и любов. Ще си отделиш повече време за теб. А пък аз тук ще се погрижа за тази трудна и тежка работа, която си ми оставила. Целувам те много, пожелавам ти най-искрено успех и те чакам отново да водим заедно Съдебен спор. Явно не ме чака. И на мен така ми прозвуча, няма да те лъжа. Не но ме чакаш, Румина. Беше страхотно, когато бяхте двете заедно. Ти с какви емоции влезват много в това студио? Аз очаквах, че ще ми е много по-тъжно да се върна в студиото и че ще преживея някаква такава вътрешна драма и катарзис, но не беше ми приятно. В някаква степен аз съм приела наистина съвсем искрено, че съм предала щафетата на там. Аз имам щастието, нали, да не съм изгонена. Не дай си Боже. Да, в нашата сфера това не е малко. Това нали? Се случва често, нали, в един момент човек просто да престанат да го харесват по някакви причини, нали, да има конфликт. Така че аз съм си тръгнала с ясното съзнание, че това е мой избор. И за това връщането ми в студиото ми донесе така удоволствие. Докато бях в щатите още и си говорихме с Жоро, защото той, нали, ми казаше, даже направи голям жест, променеше там едни неща само и само да можем да се случи това нещо. И така дета, той... Ох, забрах си мисълта, че гледам студиото сега и се разсеях. Разказваш ни за Жоро, как е променил плановете си и какво ти е казал във връзка с твоето връщане в ефира? Не, както и да е, няма значение, но въпросът е, че за мен си беше удоволствие и беше много приятна емоция. Но все пак се развълнува. Това, което се питам аз, което ти липсва, може би, от това предаване? Хората, с които работеше там, телевизията като тази магия, за която ни разказа в началото, или всички тези човешки истории, като историята на Катя, която всички ние знаем, разбира се, за Мерин Джей, за че щупя този телевизор. А кое е нещото, което така най-много ти се иска да изживяваш отново, ако можеш? От една страна ще кажа така, за 13 години в ефир, защото това са 13 години, говоря в това предаване. В един момент то наистина се превръща в нещо, което е толкова обичайно случващо се в твоя живот, че то ти липсва дори на някаква такава, то не е ежедневна база, да отидеш и да видиш регулярно, да виждаш едни хора, с които да си говориш и вече си надградил взаимоотношения. От друга страна, това, което може би ми липсва, преживяването, защото в това специално предаване, преживяването е изключително. Това са едни изключително обикновени. Не знам как да ги нарека. Това е истинският човек. С всичките си нюанси, проблеми, естествени емоции, които дори понякога ми се е искало да удържа и аз не мога да удържа. Но този изблик от естественост и искренност, и то много наситена, защото тук не идват, нали, за да ти обясняват как са си купили нещо, карат нов автомобил или са отшли до Майами. Те идват с нещо изключително наситено, много сгъстено като емоция и в един момент човек наистина е като скаченето с парашут. Явно носи ти някакъв адреналин, от който после имаш нужда.
отново и отново да го получаваш. За тази истинност и естественост мисля, че голяма роля имаш и ти, защото аз сега го усетих пък в нашия разговор и смятам, че това също е едно много рядко явление в телевизионната сфера, така че поне от тази гледна точка съм сигурен, че ще продължаваш да липсваш. Нана Гладвиш в студиото на Събуди се, благодаря ти, че беше тук. Вижте какво още предстои при нас. Цветница, истории за вяра и чудеса от цяла България.